Втора част на опитването на този странен шоколад. В миналата част опитахме зелен. Сега ще опитаме тази част. Аз не мога да го ръфна, то е кораво като камък. Който не е гледал първа част, след това да гледа първа част. Канал ми. Аз пък канал. На 9 ще имам канал, сега съм на 8, така че... Чупват зъбите! Ядовите. Ще големите, това е капака. Реклами. Да, много да се гадва. Тя да го полееш, чакай тук. Вървам в стън. И сега ще опитваме тези два шоколада. Ако не ми стигнем ако не ми стигнем времето, не съм казала, ще има трета част. Споко ще има.